Колко? Ако имам 2 лева, ти го обричаш и бато. Ако имам 1 левчик, ти го постигнеш и бато. От това бритви да сме си вразали и двамата. Идем отдалече много. От горно с Панчово. От Панчово идем от Панчово. Колко кичини на бато да го обрежеш, мен да Аре, ме бато, къпнеш, ман. колко кичини? Ще те кари на колко чуеш ли? Колко пари? Без пари, айде. Бато! Бато! Без пари! Ще си постигнеш, да не обрежеш. Бато! Бато! Те се кракачиме! Бато! Оле! Парите се накачиме! Я не мога да бато, па да ми стол, леле майко! Чекай го за... Булка! Бато, ге! Бато! Бато, много брадя, сау! Булка, ге! Дълго му е, дълго! Другия път. Ще ме падеш ли малко? Другия път, айде. Я си руси изтруче, бато, ела пък! Бато, яке да тура, онаге да постигне! Ела, бато! Ела, нека да се накачим! Бато! Леле, добре, мога! Откъде найдеме тази пръснарка туа, бе? Откъде найдеме това булка? Леле! Бато! Яке седна да ме постриже. Бато! Яке седна. Мен пък ме обръсне манко. Ой, гарантия има да даде. Сега ще взема ножица, ще ме после Чекай само. Чекай се разбереме, булка. Чекай само, да се разбере. Бато! Я те питам. Кажи. Я Мустако съм го фанал. Ти си го фанал, Мустако. Я те гледам, умам си, сват. Умам си. А ти, бате, като ме гледаш, как умие Не, враната? толкова чури, я го плетнах, бе. Майко! Аре ли съм? Ума! Аре съм ти бато! Гледай колко съм го напил! Бато, колко си убав, майко! Че се нареша, майко, бато! Майко! Леле, майко! Леле!